Когато отворих вратата на дома си след един изтощителен работен ден, усетих онази позната фрустрация. Купища с дрехи по ъглите, мръсни чинии в мивката, разпилени хартии по масата. Беше като ако хаосът викаше към мен. Опитвах се 1000 пъти да подредя всичко. Купувах кутии, шкафове, гледах видеа в интернет, но нищо не работеше повече от седмица. Тогава осъзнах, проблемът не беше в нещата, а в отношенията ми с тях. Нуждаех се от реална промяна, а не само от нови кутии за организация. И така открих 7 навика на японския минимализъм, които наистина трансформираха не само дома ми, но и живота ми. Това, което ще покажа днес, не са просто начини за подреждане на нещата, а различен начин да погледнете на вашето пространство, на това, което притежавате и как тези прости промени могат да превърнат дома ви в място, където дишате по-добре, спите по-добре и живеете по-добре. Да започваме? Първият навик е нещо, което напълно промени живота ми – да премахвам излишното всеки ден. Да, всеки ден. Забелязали ли сте как нещата имат способността да се умножават, когато не гледаме? Онази чекмедже, която подредих миналата седмица, вече е отново пълна. Как става това? В японския минимализъм съществува практиката за оценка на това, което наистина трябва да бъде у дома. Започнах, като направих предизвикателството с 5 предмета. Всеки ден, преди да заспя, намирам 5 неща, от които вече нямам нужда и ги отделям за дарение или изхвърляне. В началото изглеждаше невъзможно, след седмица си мислех, няма да остане нищо в дома. Но изненадващо, 3 месеца по-късно, все още намирам 5 неща всеки ден. Тази практика ми помогна да осъзная колко много натрупваме без необходимост. Онзи риза, която не съм носила от 2 години, вторият зарядно за телефона резерв, 15 чаши в кухнята, когато живея сама. Бяха малки неща, които заедно създаваха усещане за тежест. Вторият навик, който трансформира дома ми, беше правилото «едно влиза, едно излиза». Изглежда просто, нали? Всеки път, когато купя нещо ново, трябва да се отърва от нещо старо. Купих си чифт обувки, трябва да даря други. Получих книга, трябва да дам една от моите напред. В началото беше трудно. Помня, че купих нова блуза и прекарах половин час, гледайки гардероба си, без смелост да избера какво да изхвърля. Но с времето това промени начина, по който пазарувам. Преди да взема нещо в магазина, вече си мисля, дали съм готова да се отърва от нещо, което имам, за да имам това. Удивително е как много покупки престанаха да се случват с този прост въпрос. Тази практика също така създаде здравословен поток у дома. Нещата не се натрупват, има постоянно обновление и най-важното – ценя много повече това, което имам, защото всеки предмет получи своето място по заслуга. Третият навик, който всичко промени, беше създаването на зони с цел в дома. Това означава, че всяко пространство има ясна и специфична функция. В японския минимализъм средата не се смесва. Не работите където спите, не ядете, където гледате телевизия. Пренаредих мебелите и ясно определих. Масата ми е само за работа, не за натрупване на кореспонденция. Леглото ми е за спане, не за сгъване на дрехи. Диванът ми е за отпускане, не за хранене в бързината. Спалнята остана само за почивка и дрехи. Изнесох телевизора, компютъра, дори и книги, които не са за четене вечер. Резултатът беше мигновен. Сънят ми се подобри още в първата седмица. Без всичките тези визуални стимули, напомнящи за работа, учене или развлечение, умът ми разбира, че там е мястото за почивка. В кухнята организирах така, че всичко, което използвам ежедневно, да е на разстояние на ръка. Останалото отиде в по-високи шкафове или в килера. Плота остана практически празен, само кафе-машина и плодова купа. Готвенето стана по-приятно, когато не трябва да местя 3 уреда, за да имам работно пространство. Всекидневната се превърна в пространство за общуване и релаксация. Премахнах страничните маси, които натрупваха вещи, оставих само основното – удобен диван, ниска масичка, която наистина използвам, и рафт с малко предмети, които наистина обичам. Четвъртият навик е един от най-трансформиращите – уважението към предметите. В японския минимализъм всеки нещо, което притежаваме, заслужава да бъде третирано с грижа. Това напълно промени отношенията ми с това, което имам. Започнах да слагам всяко нещо на мястото му, веднага след като завърша него. Дрехата не отива на стола за малко, а направо на закачалка или в пералнята.
Обувката има своето специфично място, веднага щом я събувам. Книгата се връща на рафта, след като свърша с четенето. Чашата отива в мивката или съдомиялната, веднага след кафе. Този прост навик е премахнал 80% от ежедневния хаос в дома ми. Вече няма епични сесии по подреждане през уикенда, защото вещите просто не се натрупват. И има още нещо. Предметите издържат много по-дълго. Обувките ми, дрехите, електрониката, всичко изглежда ново много по-дълго, защото получава необходимата грижа. Помня, че една приятелка дойде на посещение и попита кога съм чистила, защото домът беше безупречен. Истината? Не бях правила тежко почистване от 2 седмици. Беше просто резултат от това да държа всичко на мястото му ежедневно. Петият навик, който революционизира дома ми, беше правилото на 30 секунди. Ако нещо отнема по-малко от 30 секунди, го правя веднага. Да сложа ключовете на закачалката, когато вляза, по-малко от 5 секунди. Да закача хавлията след душ, 10 секунди. Да измия чашата от кафе, 20 секунди. Когато започнах да отмервам тези малки задачи, осъзнах, че повечето от нещата, които отлагах, отнемат секунди, за да бъдат свършени. И точно тези малки отложени задачи създаваха най-голямата част от видимия хаос. Неправилното легло? 45 секунди, за да го оправя. Якетото, хвърлено на дивана, 10 секунди, за да го закача. Кореспонденцията на масата в антрето, 25 секунди, за да я сортирам или изхвърля. Невероятното е, че този навик не само, че поддържа дома организиран, но и елиминира постоянното чувство на вина, онзи глас в главата, който казва «трябва да оправиш това». Чувството на умствена лекота струва много повече от 30-те секунди, които са вложени. Шестият навик, който трансформира дома ми, беше да се създадат бързи и ежедневни рутинни задачи за почистване, вместо да се правят големи почиствания от време на време. В японския минимализъм се смята, че малките постоянни усилия са по-ефективни от големите спорадик усилия. Създадох рутинна задача от 15 минути сутрин и 15 минути вечер. Сутрин, докато чакам кафето, бързо чистя банята, мивката, тоалетната и душа. Вечер, преди да легна, бързам с парцал из къщата и организирам всичко, което не е на мястото си. Веднъж седмично посвещавам 30 минути за специфични задачи. В един ден чистя стъклата, в друг ден бърша праха от високите места, в още един ден чистя фурната. Никога повече не ми се е налагало да отделям цял ден за почистване и моят дом е винаги чист и организиран. Най-добрата част? Тези мини-рутинни задачи станаха автоматични. Както миенето на зъби не изглежда като усилие, така и тези малки моменти на грижа за дома станаха естествена част от деня ми. Седмият и последен навик, който за мен беше най-труден, но също така и най-освобождаващ, е да купуваш с цел. В японския минимализъм всяка нова придобивка трябва да има ясна цел и да носи истинска стойност в живота ти. Преди да купя нещо, сега задавам 3 въпроса. Наистина ли ми трябва това? Къде точно ще стои това в дома ми? Решава ли този предмет реален проблем или просто създава нов? Тези въпроси елиминираха почти 70% от моите импулсивни покупки. Онзи промоционален комплект тенджери, когато вече имам цял комплект у дома. Не премина теста. Милата декорация, която не си подхожда с нищо от това, което имам, също не. Шестия черен чифт маратонки, само защото бяха на разпродажба, никакъв шанс. Започнах да осъзнавам как много от моите покупки са били мотивирани от мимолетни емоции, а не от реални нужди. Купувала съм неща, когато съм била тъжна, за да се порадвам, или когато съм била щастлива, за да се възнаградя. Резултатът – един дом, пълен с неща, които всъщност не използвах. Днес, когато вляза в магазин, не си задавам въпроса какво мога да купя, а има ли нещо тук, което решава конкретен проблем в живота ми. Ако отговорът е не, излизам с празни ръце и изненадващо се чувствам много по-добре, отколкото когато правех импулсивни покупки. Помня един път, когато реорганизирах стаята си и осъзнах, че имам 8 одеяла. 8! За човек, който живее сам и в град, където е топло 9 месеца в годината. Беше шок да осъзная как съм натрупвала без нужда. След като приложих тези 7 навика, отношенията ми с пространството и вещите се промениха напълно. Моят дом, който преди изглеждаше малък и винаги разхвърлян, сега изглежда просторен и уютен. Пространствата
дишат. Има място за движение, за размисъл, за отпускане. И нещо, което никога не очаквах, се случи. Спестих пари. Много пари. Не само защото спрях да купувам ненужни неща, а и защото започнах да се грижа по-добре за това, което имам, което удължава живота им. Сметката ми за електрическа енергия намаля, защото имам по-малко електрически уреди включени. Храням по-малко за препарати за почистване, защото има по-малко повърхности за почистване и по-малко предмети за изтриване на прах. Друга значителна промяна беше във времето. Вече не губя часове в търсене на вещи, които са изчезнали в разхвърляното. Не прекарвам вече цели уикенди в почистване на къщата. Не ми се налага да реорганизирам шкафовете на всеки 3 месеца, защото са се пренаситили. Цялото това време и допълнителна енергия бе преинвестирано в неща, които наистина имат значение. Хобита, които обичам, време с моите скъпи хора, лични проекти, които винаги отлагах. Организираният дом се превърна в стабилна основа, която ми позволява да живея по-добре във всички области. Има още нещо. Нивото ми на стрес видимо намаля. Влизането в организиран дом след труден ден прави огромна разлика. Няма онова чувство за още една задача, която ме чака. Няма вина за неизпълнени неща на всяка страна. Има само ред, спокойствие и усещане, че това пространство ме подкрепя, вместо да изисква повече от мен. Японският минимализъм ми показа, че домовете ни трябва да бъдат убежище, а не източник на стрес. Те трябва да ни дават енергия, а не да я изтощават. И затова по-малкото наистина е повече. Важно е да кажа, че тази трансформация не се случи от днешно на утрешно. Беше постепенен процес, изпълнен с грешки и успехи. Имаше дни, в които исках да се откажа и да се върна към старите навици. Имаше моменти, в които се питах дали цялата тази дисциплина си струва. Но всеки малък положителен резултат ме мотивираше да продължа. Първият път, когато посрещнах гости, без да е нужно да крия бъркотията в шкафовете. Сутринта, когато се събудих и не трябваше да търся ключовете за колата. Свободният уикенд, който не трябваше да отделям за почистване. Осъзнах, че много от нас живеят в постоянен цикъл. Натрупване на вещи, чувство за претовареност от бъркотията, правене на голямо почистване, временно добро настроение и после отново натрупване. Японският минимализъм счупи този цикъл за мен, създавайки нов. Да запазим единствено необходимото, да се грижим добре за това, което имаме, да живеем с повече физическо и психическо пространство. Не става въпрос за имане на дом, който изглежда като излязъл от списание за декорация. Не става дума за естетическа перфекционизъм. Става въпрос за функционалност, цел и благосъстояние. Моят дом не е шоурум, той е живо пространство, където готвя, работя, отдъхвам, забавлявам се. Разликата е, че сега всеки предмет, всяко пространство има ясна цел. Друг аспект, който се промени, беше връзката ми с потреблението. По-рано купувах неща, за да решавам проблеми. Организатори за съхраняване на излишъка, чудодейни почистващи препарати, за да улесня почистването, нови мебели, за да освежа помещения, които ме притесняваха. Днес разбирам, че решението рядко е в купуването на повече, а в оценяването на това, което вече имам и как го използвам. Често пъти премахването е по-ефективно от добавянето. Стаята не става по-добра с нова декорация, а с премахването на излишъка, който вече е там. Една от най-големите уроци, които научих, е, че организацията не е дестинация, а ежедневна практика. Няма сега домът ми е организиран и готов. Това е като здравето или взаимоотношенията, изисква непрекъснато внимание, корекции и ежедневна грижа. И както при физическите упражнения, първите дни са най-трудни. Изглежда, че полагаме огромни усилия за малко резултати, но с последователност навиците се формират, стават по-лесни, дори да се превърнат в автоматични. Днес поставянето на нещата на правилното място ми е толкова естествено, колкото миенето на зъбите преди лягане. Японският минимализъм също ми научи да ценя качеството над количеството. Преди исках да имам много опции, много дрехи, много обувки, много продукти. Днес предпочитам да имам малко на брой предмети, които са точно това, от което се нуждая, с добро качество и които да издържат дълго време. Това промени дори начина, по който потребявам.
Вместо да купувам 3 ефтини блузи, които ще се деформират след няколко изпирания, предпочитам да инвестирам в една с добро качество, която ще продължи години. Вместо да имам 10 различни почистващи продукта, имам 3 многофункционални, които се справят с всичко. Беше пътешествие на открития за самата мен. Осъзнах колко емоционално бях свързана с много обекти, които вече не ми служат. Как съхранявах неща за случай, че ми потрябват някой ден, дори и този ден никога да не идва. Как натрупвах поради несигурност, от страх, че нямам достатъчно. Да се отърва от излишъка също беше упражнение на доверие. Доверие, че не е нужно да натрупвам, за да се чувствам сигурна, че мога да живея добре с по-малко. Че това, което наистина има значение, не са вещите, които притежавам, а преживяванията, които изживявам, хората, с които общувам, моментите, които създавам. Практиката да оценявам какво влиза в дома ми също ми донесе повече осведоменост относно екологичния отпечатък от моите избори. По-малко покупки означават по-малко използвани природни ресурси, по-малко опаковки, по-малко изхвърляне. Днес, когато ми се налага да заменя нещо, търся устойчиви дълготрайни опции и, когато е възможно, от локални производители. Това е начин на потребление, който е по-съвместим с моите ценности и не жертва планетата заради удобство или импулс. Друга важна трансформация беше във връзката ми с парите. Осъзнах колко харча за неща, които не добавят истинска стойност в живота ми. Колко работя, за да купя предмети, които като че ли само ми носеха още работа у дома. С икономиите, които направих, намалявайки ненужното потребление, успях да инвестирам в преживявания, които наистина имат значение, курсове, които винаги съм искала да посетя, пътувания, които отлагах, даже започването на малък страничен бизнес, който винаги е бил мечта. Впечатляващо е как организираният дом според принципите на японския минимализъм влияе на други аспекти от живота. Храненето ми се подобри, защото организираната кухня ме кани да приготвям ястия вкъщи. Работата ми стана по-продуктивна, защото имам пространство, което е свободно от разсейвания. Дори отношенията ми се подобриха, вече не се срамувам да приемам хора без предварително уведомление. Най-дълбоката обаче промяна беше вътрешна. Яснотата на физическото пространство доведе до яснота на ума. С по-малко вещи, които се борят за вниманието ми, мога да се концентрирам по-добре върху важните неща. С по-малко време, прекарано в управление на вещи, имам повече време да мисля, създавам, чувствам. Ако се чувстваш претоварен от хаоса, задушен от изобилието или просто недоволен от връзката, която имаш с дома си и вещите си, те каня да опиташ тези навици на японския минимализъм. Не е нужно да бъдеш радикален или да правиш всичко наведнъж. Започни с една стая или дори с един гардероб. Приложи 7 навика в това ограничено пространство и наблюдавай разликата. Когато усетиш ползите, естествено ще искаш да разшириш дейността си и в други области. Помни, че целта не е да създадеш перфектно пространство или да следваш строги правила. Целта е да развиеш здравословна връзка с това, което притежаваш, така че вещите ти да работят за теб, а не обратното. Да създадеш дом, който да бъде твой съюзник в изграждането на живота, който наистина желаеш да живееш. За мен това пътуване започна по необходимост. Бях уморена от постоянния хаос, но се трансформира в едно от най-освобождаващите решения, които съм взимала. Домът ми не е просто по-организиран, той е по-предразполагащ. Не е само по-красив, а и по-функционален. И аз не съм просто по-организиран обитател, а съм по-присъстваща, по-съзнателна, по-щастлива личност. Японският минимализъм ми показа, че истинското изобилие не се състои в количеството вещи, които натрупваме, а в качеството на живота, който изграждаме. И това започва с пространство, което уважаваме, за което се грижим и което ни подкрепя в ежедневното ни пътуване. Тези 7 навика може да изглеждат прости и всъщност са такива. Нейната красота е именно в тази простота. Не се нуждаем от сложни или скъпи решения, за да трансформираме домовете си. Просто трябва да променим нашето отношение към пространството и към обектите, които живеят в него. И ти, опитвал ли си някой от тези навици? Готов ли си да направиш първата стъпка в това пътуване на трансформация? Не забравяй, всяка малка промяна има значение. Всеки предмет, който намери своето място, всяко съзнателно решение за покупка, всяка минута, посветена на грижата за пространството ти.
Всичко това се натрупва и с времето създава дълбока и трайна трансформация.